комедийно-илюзиорно шоу. Нема какво? Добър вечер, клуб! Много силно тук ще оглушеме, бе, хора, вие удали сте. Добър вечер, клуб Ментол, как сте? Радвам се да ви видя, радваме се, че сте тук. Браво! Че ще падна. Колеги от пулта, тази колона нещо ми говори, да не е развалена, че да... добре. Така, скъпи приятели, започваме с най-важната част за днес. Кой от вас кара нови коли? Бързо. Моля ви, дигнете ръка. Никой. Браво, ма чакай сега. Чакай сега. Под нови коли не разбирайте чисто нови, а просто по-млади от вас. Защото нали знаете в България как е? Като си купиш нова кола, това означава 10 годишна гимназиалка на 200 000 км. И аз така отиех си купим кола на борсата. Отиех с 2000 в джоба. Един вика, като отиеш ще гледаш колата отдолу. Втори вика, като отиеш ще гледаш колата отгоре. Трети вика, нищо няма гледаш. Какво гледаш за 2000, браче? Какво да гледаш? Гледай да има 4 гуми и кръгъл волан. Ако има, взимай. Отиех, почнах да си гледам колата. И в последния момент попаднах на една непълнолетна бегачка Пасат тройка комби и се батяката назлобена, нацупена муцуна с регулярно спортно качване, решетка без емблема, спортно гърне с 2 успуха, чистачка с едно рамо, RB, KB, SMS, TikTok, Tronic, 4Motion, iPod, iPad, CD, DVD, USB, SOS, YouTube, HDMI, KFC, Android, ароматизатор, борче, седалки, рекаро и готини стелки. Викам, това е колата, бате, това е колата. Дойде един антузиран тип, люпеш семки, викат, бате, гледай как ти отива, бе, човек, та италянка, виж как ти отива, бе. Викам, какво да ми отива, та ръждата стига от тавана, какво да ми отива? Викам, добре, кажи ми на колко километра е колата. Той вика, на колко ще толкова правим? Не, наши хора сме, да, защото си пич, 200 лена надолу, ако искаш. Викам, добре, кажи ми точно коя дата и година е колата. Той вика, края на януари, вика началото на януари 2000-та година. Викам, това е Козирог. Беги от тука. На мен мама ми е казала с Козирог не. Както и да е. Зимахя. Между другото, Рут Колева беше с мен и тя ще купи една кола. Обаче за къса милата. Той аз не можах да дойда с моята. Обаче, взимах си колата и отиех на майстор. Имам един майстор от Перник, който, забележете, това е съвсем сериозно, с безименния пръст на дясната си ръка и с то другия пръст, средния пръст, бърка в ауспуха на колите. Внимание, е така. Так. След което започва едно много интересно движение, нагоре-надолу, въртеливо и напред-назад. След което, внимание, вади пръсте, помирисва и казва дали двигателя издуха или не. Съвсем сериозно. Естествено, че не повярвах, че този майстор може така да познава колите, но в крайна сметка се оказа, че може, скъпи приятели. Само за миг седнах така на един стол и си помислих дали... Представете си колко яко щеше да бъде, ако този майстор можеше да познава така и жените, бе. Отиваш с гачето при майстора и майстора... Так! И веднага ти каза, не се взимаш глупости. На колко километра е жената? Колко собственики му при това? Дали си му кажеш работи добре? И най-важното дали е чуката отзад. Но това са други теми, някакво да ги обсъждаме. Факт е, че сме на море, а на морето има какво? Свалки. Само ще ви покажа топ свалката за 2015 година, за 2016 ще я покажа до година. Мила, заповядай. Виждам, че ме гледаш. Аплодисменти за тази красива дама. Браво! Как е твоето име? Ирена се казва. Аплодисменти за Ирена. Браво! Така застане, ако обичаш отляво. Сега, Ирена, много бързо ще демонстрирам. Ти пък какво правиш тук? Така, Ирена, ти си се виждаш на бара сме, седиш тук, чакаш някой, той не идва. Ти си сама на този етап, ти не знаеш, че аз ще дойда, ти въобще не подозираш за моето съществуване. Бармана тук, що ти е дала това питие и просто изглежда естествено и аз ще дойда след малко, без ти да знаеш. Пичове, записвайте, просто отидете до мадамата, набелязвате я с тарикатска походка, отидете до нея, взимате чашки и правите това. Да те черпа още едно. Аплодисменти за Ирена, скъпи приятели! Заповядай, който не вярва да опита.